Аз съм доктор Росица Паунова, асистент и редовен докторант към катедра по психиатрия и медицинска психология на Медицинския университет Пловдив. Винаги са ме интересували различни проблеми от заобикалящия ни свят. Вълнуват ме въпроси както от научно естество, така и от други сфери, например изкуство и музика. Науката беше едно естествено продължение на част от търсенията ми. По-конкретно интересът ми към науката се разви, когато започнах да работя с екипа на професор Стоянов и доцент Кандиларова. Мисля, че не е трудно да бъдеш жена учен, тъй като в науката според мен по-важни са идеите, а не полът. Жените са доказали достойно мястото си в различни сфери на живота. Един мой работен ден минава доста динамично в разрешаване на различни казуси и търсене на различни отговори. Рядко се намира време за почивка, но когато човек се вълнува от даден въпрос и търси отговорите му, времето за почивка и времето за работа не се различават. Когато научих, че печеля стипендията за жените в науката, се зарадвах много, тъй като трудът ми е бил оценен. Това ми дава възможност да популяризирам въпроси, които са важни, а напоследък остават страни от обществото. Първият човек, на който съобщих новината, беше научният ми ръководител, професор Стоянов и впоследствие екипа ми. Проектът, с който спечелих стипендията, е озаглавен "Негативни симптоми на шизофрения, маркери за оценка на риска, прогнозата и хода на заболяването". Шизофренията е заболяване, което се характеризира главно с две групи симптоми – позитивни и негативни. Реших да се фокусирам повече върху негативната симптоматика при заболяването, тъй като тя е интересна както от научна, така и от социална гледна точка. Проучвайки по-задълбочено тези форми на болестта, спомагаме за по-адекватното интегриране на пациентите в обществото и улесняване на съществуването им. Съветът, който бих дал на всички малки момичета, които искат да се занимават с наука, е да се интересуват от проблемите на заобикалящия ги свят и ежедневно да разширяват знанията си, както в сферите, които ги вълнуват, така и във всички сфери от живота. В науката водещи са идеите, а не полът. Жените са си доказали абсолютно достойното си място във всяка една сфера на живота, но тези, които желаят да се занимават с наука, трябва да бъдат упорито насърчавани да го правят.